Здравейте, мили мои харивата, и добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем играта The Hospital, която се превежда болницата буквално. За играта нищо не пише, не знаем, но знаем, че сме в болница и това, което успях да прочета е, че засяга вируса, който беше или все още е тук. Ако видеото ви хареса, искате още подобен видео, ударете бутона за харесване, а време станете Харибо. В Sunday Habit има Харибо мърч, а в GPBG мой спот е кода Хари за още 5% бонус намаление на цялата ви поръчка по всяко едно време. Така че нека започваме с The Hospital. Цъкаме New Game. Би трябва да има също много текст в играта. О, Brightness-а. Ще го сложим малко по-високо, защото без това ми е тъмно. Опа, ето ни. Ой, какви крачета имаме. Цялото ни тяло е зъбът, обаче не е краката. When the virus got me, I was hoping I would be among the majority who got on, get only mild symptoms and recover quickly, but my condition grew worse, worse day by day. Значи надявам се, като вируса като хвани, да минем и тъй просто набързо, обаче със всеки ден става по-зле и по-зле. I checked into this hospital last week, barely able to breathe, I paid all to get a private room. And I was lucky they managed to find one. There are no vacant rooms in hospitals across the country as the pandemic wreaks havoc. Значи, платили сме доста пари да сме в някаква частна стая. It's a pandemonium out there, so many sick, so many dying. I feel like I've become a number. Значи, много хора са болни, много хора умират. Имаме чувство, че сме някаква цифра вече ние. I think I'm growing sicker, I feel faint and weak all the time. Нали, чувстваме, че сме по-слаби и с времето ставаме все по-слаби и по-слаби. Yesterday at night they had to increase my oxygen intake. I heard them talking about having to put me under to intubate me if my condition got worse. И накратко се влушаваме. What if I don't make it? It would be a horrible way to die alone in this room. I was never a believer in God or in heaven or in hell. Значи, се питаме, че какво ще стане, ако не успеем. И също нашия герой не вярва в Господ, в рая, в ада и всякакви такива неща. I wonder what happens to a person after they die. I've never really stopped to think about it until now. I guess I was too busy living a life and chasing shadows to think about death. Значи вече нашия се чуе какво ще стане след смъртта, нали? Къде отиваме, какви всякакви такива неща. До сега не го мисля, защото явно си живял живота. Значи ти каква хубава стаячка имаме между другото днес, но... I'm feeling weak, so weak. I think I'll sleep now. Can barely breathe. Значи вече сме много... Чувстваме се много слаби, мисля, че ще поспим. Едва може да дишаме. Им, нека спим. Като нямаме друг избор. Трябва да е страшно, ре. Нека да не забравяме това. Уу, вече сме станали. Как? Патрун, да. Оп. I'm up. О, аз съм станал. How am I up on my feet? Как съм на краката си? I can't remember getting out of bed. Не се сещам да съм налиставал от леглото с hint walker and using the devil. Значи може да се оглеждаме, да цъкаме на предмети, за да ги коментира нашия герой. И също така играта си сейфа. Столове, да някакъв кумен каза един столове, човек. Столове за посетители. Е, стига е, човек. Hospital bed, това не е леглото. Няма, за когато си нещо. Интересна музика някаква. Омага легло. If it was recently made, when did they get off it? Who came in and made it? Някой го е направил, нали? Кой ми оправя леглото? Не помня нищо от това. The rest of the room looks neat too, as if this room was recently vacated. I spent days on this bed, struggling to breathe. It feels weird to be up and about. Кога го е оправил? Не сме го оправили. Ние не помня някакви такива неща. Телевизор, омага, телевизор, нека видим. All the TV played was news about the pandemic, about the daily death toll and crashing economy. Ето да нас отърнят off and take the remote away, watching TV as a wild away. Those endless hours struggling to breathe only made everything seem worse. Значи телевизора просто е показвал новините и всички хора, които са си заминавали и сме кали на сестрата да вземе дистанционно, да го спре. Medical device. It's silent and the doctor enters cooking up to this thing. It's an infernal beeping, the hiss of pumping oxygen. It's one of those terrifying things in a hospital. All the machines whose purpose you don't know. Значи накратко това е било доста е пищяло до нас. И не знаем какво правиш, защото... Батрон дур. Давно е присъби локът. Значи байната е заключена. Някой се крие вътре. Най-вероятно сестрата, която ни оправи леглото и не иска да знае къде се крие тя в момента. Врата. О, майко. Жена. That person out there. Този човек там отвън. Беше жена. Но ясно се видя, макар е. Maybe a doctor. I need to find out what's going on. Може би докторите трябва да разбера какво става там навън. Значи тя отиде... Оп. Къде са всички? Е, не знам, брат. When I checked in here, these corridors are full of activity all day and night, filled with nurses and doctors and patients. Като са напирели е било пълно с хора, а сега няма никой. Къде са всички? Тя знам. Съобедяхме един човек, не?
Врата. Locked. Strange. There are no signs. I could swear there were signs besides these doors. Cardiology, obstetrics и някакви други неща. Where the windows are opaque, I can't see a thing through them. О, това ми харесва, между другото. Не такова вика, що врата? Те врата са заключени, преди имало табелки, нали, първо това води към кардиологията. И сега прозорците даже са, т.е. стъклата тук са някакви такива замаскиране, нали, не мога видим през тях. Това е някакъв малък детайл, който ми харесва в играта. Хм. Та има ексит, на другите няма нищо. Чай видим картата, между другото. Ще тук видях тъй тъй. Мини ми помага по никакъв начин. Няма никакви номера на вратите. Имало е. Обаче сега няма. Имаме ли спринт? Нямаме спринт. Скачане? Скачане, клякане? Няма клякане, разбира се. Си от жаслек да разсъдай, тая врата е заключена. Тук. А не, не виждаме, чай. Виждаме нещо отвън на картата. Nurse Station. Значи тук са забили сестрите. When I checked in here, struggling to breathe, there were two harried, but kindly nurses sitting behind this desk, answering calls, filing papers, welcoming patients. They should have their hands full. Значи преди тук имало две сестри, сега няма никой. Това е изхода се пак. О, нямаме късмет. Чай, то на всяка е заключено, значи да се върнем да спим. Един от these doors opened out to lobby with elevators. That would have been my way out, except it looks like I can't leave this way. Значи това е ходило към някаква стая с асансьори, и там се може да се тръгнем, обаче явно няма да стане това. I should probably find another way out. Може би трябва да се намеря... О, не! Отново жена! Ние сме Адами Ева, човек. Трябва да продължим... О, там е отключено, добре. Трябва да продължим човечеството. Добре, нека имам. Окей, мисля, че няма на телепортирама се тая. Каква е тая суд? Жена ни, майка ни, сестрата може да е. Просто да сме се влюбили в нея да я халюцинираме тук. Буквално телепортира в един коридор, за в друг коридор. Ага, и знам в още. Are these patient wards? Why are they deserted? There's got to be someone, a nurse or a doctor, who can help me and tell me what's going on. Крилата е казано на болницата, където има пациенти. Трябва да има някой доктор, някоя сестра, която да ми обясни какво се случва и какво става с... Всичките пейки са правилни, освен ето нази. Защо? Иска е потъгал. Оп! А. Какво? Само на другата страна от this door? Има някой друг от... Нали, зад тая врата? Не исках да влизам. Защо? This room looks just like the one I was in. Да, тая стая е буквално същата като тая, която бяхме преди малко ние. Нормално, все пак те няма ги правят различни. But it's a mess. Но тук е бъркотия. Ами, някой не са го избърсали. There's some kind of stain. Има някакво петно, брат. Това петно всичко го знаем какво е. Али аз да не трябва да го чистя. I guess the bed was not cleared after the last patient departed. Най-вероятно, нали, регулата не е почистено след като последния пациент си е заминал. Ами... Омага жена! Добре, силует на жена. Тази фигура. О, не. The sound came from out there. Звука дойде от там, отвън. The figure that saw on the TV. Фигурата, която гледах на телевизора. И там напомня мина. Не, не може да бъде. Може да се въобразявам. Какво си вдигляля? That's what this whole thing is. Some lucid dream I'm having while my body lies in some kind of coma. Да, аз това си мисля, че... Наверно, това е просто някакъв сън, който... го виждаме, че е доста реален. Докато сме в кома. Коя е тя? Аз не се сещам. Но той се сеща, някакъв силует там, някаква жена. Се видяхме три пъти, два пъти май и не успя да я познаем с това, като видя силуета и я познам. Но интересно се те. Аз заключвам се в мен. О, не, отново жената. Няма ли да кажем нещо, да я знам. Какъв е този тайминг? Всички врати заключени, всичко заключено, само едната стая беше отключена и моята, разбира се. Отново коридори, брат, това е страшната игра с пълна с коридори. Този път има две такива пейки, които са на криво, има и легло. Тук е отворено, дами и господа, няма да зареждаме стая, директно ще влезем в нея. Това е просто breakthrough. 2002... Бе, няма влезем. Как де? Заключено. Хуша Дадор, кой затвори вратата? Не знам. Имаше някакво тяло, някакви крака. Възлата Корпсендер. Това тяло ли беше? Еми, беше човек сега. Тяло, дали точно не знам. Не мога ти кажа. This dream is growing increasingly disturbing. Ако това е сън, става доста страшни, че да го кажем по такъв начин. Врати. Брат, ако тая игра просто спирам да цъкам вратите, аз мога да направя всякакви неща. А не, не отиваме към стълби, просто те ми покажа, че тавана прожа да е бяло, но
стаята е тъмна. Някой игра ли с мен? Аз. Има един клет. Отвеждат ли на някъде? That figure is... Фигурата, която видях, кажи ми каква е, коя е. Брат, аз успях да я сканирам. Тя е поне на 35 години. It can't be her, не може да е тя. This is a dream, a nightmare. Rather in which I'm trapped. Коя е тя? How can it be her? Как може да е тя? Коя е тя? Каква е тя? Аз даже вече не искам да знам. Нещо е беше трудно. О, не! Той ли направи? Кво гаси едната лампа? Даже две, извиняй, две. Значи тя беше от тука. Тя чака. Е тука въгла, чака. И се чуят къде да им. Ако минем оттам, ще пружа на там. Ако минем оттам, ще пружа на другата страна. Коя е тя си още ми е интересното? Буквално това ще е видеото. Коя е тази жена? Издирва се жена. О, не! Какво? Как се озовах тук? Помня това място. Аз не. Обясни ми кое. Какво е това? The furniture, the way they arranged this looks. Аз си преместих мишката, не знам как, за какви... за какви... такова неща говориш. Аз... как да е чек? This looks like the apartment where we used to live, except everything looks abandoned and gone to rot. Ah, да репресио. There's something on the table there. Значи това е... Здрасти. Не може да е. Значи аз не успях даже да преведа да коментирам това предишното, което се случи. Накратко това е било като апартамента, в който сме живяли заедно с нея. Това може би е приятелката ми. Или майка ни, да знам човек. По същия начин, по който са подредени нали, мебелите. И има нещо на масата и тък му да се опитам преведа нещо и да отида навън. И тя... отново. Не, не може да е истина. Не може да е тя. I can't see her face, but I know her anywhere. Не мога да я видя лицето, но ще я разпозная навсякъде. Брат, мина два пъти пред тебе, не я разпозна в началото. Буквално каза, кой е това, доктор или някаква сестра? How is this possible? Как това е възможно? She's been dead for 4 years, тя е мъртва от 4 години. Добре, надявам се следващото изречение да е това, което ще ти обясни коя е тя. Ния. О, чакай, мой избира. What? О, тук са интересно. Ния. Значи тя се казва Ния. Ния is that you. Ния, това ти ли си? This isn't real, I'm dreaming. Това не е истина. Точка запетайка. Аз сънувам. Брат, ако накараш да играя играта от ноша полудия. Добре, Ния ти ли си? That familiar silence. Тази позната тишина. This isn't monstrous dream. Това е някакъв отвратителен сън. Memories of this... в those horrific events 4 years ago are coming back to me. Значи, какво се случва преди 4 години? Ще се сещаме вече, какво съм. The doubt and guilt that have haunted me since. Could I have saved her life and I done things differently? And at what cost? Значи, нещо се случва, обаче ние не сме правили да помогнем явно. Отново. I couldn't have saved you. Нямаш как да спася ние. I'm sorry for what happened. Съжалявам за това, което се случи. Те две цени също, почитаме как да. Нямаш как да спася. Айде на това. Тишина. Тишина. Only cause. Само студена тишина. Вау! Колко интересна история на играта. Не знаем коя е, не знаем къде сме. Не, в някакъв апартамент сме. Какво се е случило? Не знаем. Кой сме? Не знаем. Къде сме? Тяло, чек се те. Омага, извадете с телефоните и върнете с 5 секунди назад. Снимайте, защото повече не да я видим в това видео, най-вероятно. Ния. Am I going crazy? Аз поводявам ли? Or is this some fever dream seeded by my past while my body lies wasting away in the hospital bed? Или това е някаква глупост, която не се прежда в момента, защото е пълна... Добре, нека видим. Дами и господа, снимка на Ния. Която дори няма да я вземем сигурно, ще я гледаме от 5 км разстояние. Around this picture we had taken it out by the beach just after... Не успях да прочита, защото без искам цъкнах, разбира се. Снимка, която сме направили някъде на плажа и нашата глава е отрязана от там. She was just 24, but by then she had already begun to show increasingly frightening signs of the mental illness that would later consume her. А значи тя е била болна, психично болна. И била на 24. Erratic violent shifts in temperament. Brooding silence, fixed stares, an obsession with my whereabouts, self-harm. Тя е била някаква луда, братеска, знае къде сме, мълчала е, някаква така, нали, избухла е, се не гледала е тъй. She refused when it was clear she was becoming a danger to both of us and at Абе, сме да я помогнем, тя се тя отказала и с това като е нямало нищо, нали, не сме виждали бъдеще с нея, ние просто сме прекратили връзката. And then, омага, музиката, yes!
Музиката ми беше нужна, за да разбера, че това е важен момент в играта. Then it got worse, a lot worse, the phone calls, the stalking, the threats. И с това е почна да се обажда, да напреследва и някакви заплахи да ни праща. And finally I woke up one night to find her standing over my bed, staring at me, her dark eyes empty and unreadable, her mouth stretched in a chilling grin. Тя се усмихвала. И с това сме събудили една вечер и тя е била над нас, нали, в леглото ни. И просто не е гледала с някаква усмивка. And when I saw that she was holding her... И след като видях какво тя държи в ръката си... Започна да играе отново играта. Вау! Значи тя е с, предполагам, нож в леглото над нас. Какво му ли се обърка? А не, вратата се отворила. Ехе, ние сме метъри 40. Супер! What is this place? Какво е това място? Болницата. Преди няма и ден от бяхме тук, човек. Ние мъртви сме. Също тя почина преди 4 години. Ама и била с нож. Над нас в леглото, разбира се, отново трябва да отива в друг коридор. Тяло! Гъди. Чакай вратата. Гъди. Корпс, оу. По краката дали мога да я познае? Ноп, защото дори няма ногти. Хубавата бъда a dead body here. Кой ще изостави някакво тяло тук? The stench here is terrible, I should move on. Нали, мерзмата тук е отвратително, трябва да продължа. Ами добре, нищо не се случи, накратко това беше някакво просто тяло. Не е нашето, не и на ния. Не иска се отвори. О, не, нека познаем. Сега ще се обърнем. И тя ще бяга към нас с нож и ние ще се събудим в леглото в болницата. Или? Не. О, не! Не познах. Тя се засмя. Добре, нещо по-различно. Тя се изсмя някакъв детски... Бе, който е сега човек? Музиката спря. Няма музика. Крачки? Има единствено крачки. Добре, това вече е страшно. Това не го очаквах. Има различни тела. Различни крака. Damn. Кой... Някое тяло съм мръдно, обаче не видях. Не, никой тяло не съм мръдно. Тя те вика нещо, какво? Не знам къде, нека видим. Ние скоро не сме те виждали. Имам ли спринт? Не, нямам спринт. Надявам се да нямам спринт, защото да не трябва да бягам от нея. О, не. Да. Това е ние. Това е ние. On that night, 4 years ago, when I woke up to find her standing over me, she was holding... Да, тя държеше нож, брат. Аз забравих историята. То минаха 5 минути от последното изречение. Тя е държала нож, като е била над нас в леглото. Аз се обаче ще резит, като... Докато я гледах, тя го вдигна. И го е насочила към нейното гърло. И тя каза, не искам да живея без теб. Това е липсът хър, грабва да блеят away and subdued her to the authority's right. Преди да успява се нарани, ние сме я спрали. И сме взели ножа от ръцете и сме я хванали, нали? И сме изъкали полицията. Те път хърва и на нестичата мето. И с това се я пратили в, нали, институт, в някаква болница. И седмица по-късно сме получили обаждане, че тя се е напикала. Че тя дойде ето тук. О, не. Тя се е простряла да виси. Как може да го направиш това? Защо го направи по такъв начин? Или какво трябва да кажа този? Дето ме имат You wrote on the note, your last word. Казаха ми какво си написала на писмото. Последните думи. What do you want from me? Какво искаш от мен? Ня. Еди до да е кут, why are you tormenting me? Направих това, което можех. Защо ме, нали, турмо, защо ме все още преследваш? А какви са били последните и думи, че не искаш живее без мен, сигурно нещо такова. Ето я. Тя стои. Не мърда. Дори космите и на краката не мърдат. Ния. Какво искаш от мен? Какви са последните и думи са? Какви са? I'm never going to let you go. Никога няма да те, нали, да те пусна. Со винаги ще бъде с нас едно. I know those words for a man for me, значи тези думи бяха за мен. За това ли е всичко това? Едвата мисля, че вече... Покажи се пред мен. Целуни ме. Ето я ли беше? Го събудихме се. Yes. Значи, познавам го по-рано, като го предвидих това, че ще бяга към нас всеки таки неща. Обратно съм в стаята ми. Как се озовах тук? Ния. Значи, ние сме пак сме прави. О, нека познаем сега, ще почвам всичко от начало. Или не?
Бе, дея to go there. Те ли искам да изляза там? Смайлихнете ми ще ви хаос сон дебе паст. Ема ин кома трапт на бъдето освети ме се видим. Да, орендет ин дзис ме след зисет. Да, добре. Значи се питам, искам ли да излезем или да се останем тука, с окошно посреща някакви хора, да се усмихват? Или просто някакъв кошмар. И това е The End. Краят на играта. Значи... О! Това беше днес на края на играта. Играта беше доста странна. Не бих казал, че ми хареса. Може би това, което не ми допадна е, че самата история на играта може се каже с 5 изречения, а беше разточена в рамките на майко ми, това видео стана 25 минути, не му това. Играта я спасява единствено текста. Не знам. Играта е просто един текст. Ти обикаляш, джампскерове почти няма. Имаш няколко хора в началото ме е хвана там с вратата, защото наистина не бях готов. Историята на играта просто я крепи. Тя основите, тя е всичко, човек. Ако видеото ви е харесало, искате още подобен видео, ударете бутона за харесване. Абонирайте се, станете Харибо. В Sunday Habit има Хари Омърч, а в JupliBG може да спате кода Хари за още 5% бонусване на всеки един продукт и като цяло на цялата ви поръчка, така че всяка линкове ще намерите долу под видеото в описанието в коментарите. До хора. А сега е време за златните Харибота. Членът на този профил, който ще бъде списани тук до мен, така че абонирайте се, който е член, който подкрепя профил, ще още повече видеа. И това беше The Hospital. Болницата. Значи, малко бях притеснен в началото, защото почнах да обясня за корона. Мислех, че всичко това ще е базирано около, ще се върти по-точно около това с вируса, но не беше така. Защото в страницата на самата игра пише, нали, внимавайте, защото играта има, нали, спомена там вирусите и всякакви неща, които наскоро се случиха. Имаше доста, харесаха ми стаите, също харесаха ми коридорите, нали, самата обстановка на мен това обикновено ми хареса. И самия замисъл. Винаги това харесвам. Замисъла и обстановката на нещата. Но самия начин, по който направил наистина не е това, човек. Очакванията ми бяха доста високи и за съжаление. Еми, не се забавлявах много. Поне забавлявах с самата игра. Правих някакви бъзици. Мен това ме крепеше. Но като цяло хора, благодаря, че гледах това видео. До следващото видео и довиждане. Пам пара пам пара па пам пара пара пам пара па пам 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 или както е аутрото, защото няма аутро музика в момента.